Господин Владимиров, днес Атака внесе в Народното събрание предложение за отмяна на декларацията, която осъди възродителния процес, промяната на имената. Какво всъщност се случи днес в парламента? Днес в Народното събрание не беше прието предложението на Атака от тези три партии без никакви мотиви. Без нещо категорично да застанат с факти, да кажат: не, вие не сте прави от Атака, вие грешите. Нямаше такова нещо. Тук е важно да се спомене, че този документ, който беше прият януари месец, който ние искахме да се премахне, развърза ръцете на много екстремистски кръгове, които най-малкото могат да повлияят на националната сигурност на България, а отделно могат да завалят и купища жалби срещу България по финансови причини за обезщетения от така наречените бежанци през онзи период от историята на България. Поведението на тези политици, да ги нарека, не е професионално. Те не мислят отговорно, национално отговорно, не мислят като патриоти. Те са се решили да приемат една декларация, която е писана от един бивш ДПС активист, който проповядва антибългарска политика, и Костов и компания я бяха внесли преди време, просто за да внесат едно разцепление в българския парламент и да затвърдят някои така желания на ДПС и на Анкара.